видиш какво става. Я. Сериозно ли? Добър ден. Хубав ден в пролетно настроение и в една гора сме. Аз съм заедно с двама колега габари. Разхождаме се и проучваме дали има някакви гъби. Намерихме малко и ни припанки, ми викаме горски. Не знам точно какви са, но са едливи. И ето тези гъби намерихме също. Първото яко гнездо за годината. Тези гъби сега ще срежа една да ви покажа каква е. Ето. Чудесна еленова гъба. Много вкусна и приятна. Има само една особеност, че трябва да й се обели шапчетата, люспата, за да е по-вкусна, да не... трябва да се обели люспата на шапчетата. Иначе е такава. Ето пънчето. Пънчето как изглежда, ламелите как са навътре. Цялото всичко такова, еленова гъба. Гледайте колко намерихме. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7-8 еленови гъби на едно място, това е голям удар. Отиваме за още. И какво намирам? Още една припънка. Още една. Още една малка гъбка. Едлива гъбка. И още една. Я погледнем сега дали има още тук. Не, малко само. Не, оранжевите не. Гъба, която не я берем. Това е интересно. Тази гъба, не знам точно как се казва. Не я берем. Може би е едлива. Прилича на юдино ухо. Много рядко среща на гъба. Ела да видиш. И тук няма нищо. Виждате как са сиви очки отдолу. Тук до тази пътека се намират. Тук има едни гъби. Дървесни, ги берем. Те са някакви
някакви малки. Странни. Така. Я. Такова ще. Виж, защото отдолу виж как е светло. Да, защото е младичка заради ти. Ага. Като постаре, става по-сила. Убрали ги там? И ги малко старички. Я да видим тук дали става. Става, то с червичето има нещо. Няма смърчколи още, бе. Дано да изникнат. Така. Има ли две-три от тези? Да. Има. Да се изявим. Те са изявени. Ето тук има още. Престарели. Престарелите, нали не ги береш? Има червейчета даже. А? Я звъни на майка си, бе. И сега. Да види на масата, телефона ми там. И тук има от тези дребничките гъбки. Колега, давай, бери. Даже доста хубавки. Те доста. Бежим. Аз направо вече без нощчето ги... Ми чупя ги по-лесно. Айде да търсим още. Те с бая едрички бяха. Да. Бая тлъсти.
Ето ги. 3, 4, малко. Тези тук са вид копринки. Вид копринка. Да. Много бързо се разпада. Калинка. Двечки, трички. Тук колко много имало. Гледай. Но презрели. Я тук от тази страна да видим, няма ли 2-3. Има, явка, ела. Ги е там. Там. Не, от тази страна, те са преминали. Къде чакай? Ела тук до дървото. Виждаш ли ги там? Да. Ела тук до дървото. Не, аз нямам. Какво не е? Тук ми трета турба. Какво да правим? Трета турба. А тези дърците? Изядени. Обирам ги тези. Ето. Панчуш, припанки такива, горски. Тук къна израснали. Наистина израснали. По повечко. И сега ще ги наберем. Я да видим колегата каква гъбка е намерил. Идваме. Браво, Явка! Две. Другата е за мен, нали? Да.
Ето с. Да. Ето първите смрачкулки. Намерихме ги най-после. Айде и аз намерих едно. Къде? Я. Оле. Значи тук има. Вай, да. Позиционирайте се, тук ще се завъртим няколко пъти. Да. Айде. Айде всеки по една смрачкулка. Ти? Ура! Да намери още една. Ето една по-големичка. Ето татко от късния. Гейте. Покажи тук да видим какво е. Ау! Оха, да. Да. Оле, супер, супер. Я, кога намери? Я, покажи на камерата. Добре. Аз отивам да си дообера панчушките, припанките. Ами въртете са. Те виждаш, че не се виждат. Даже аз знаеш какво предлагам? Те малко да се върнем надолу. Там на 50 метра по принцип много израстват първо. Да. Я покажи. Иха. Браво. Тук има още една. Гейте. И краката ми го мамето. Да, за малко да настъпиш. Добре. Тук има още една. Не, я вързина ги. Вижте се ме бутнал. Да. Явка, виж какво става тук. Има. Гледайте се сериозно. Ето ще се реза. Намери ли? Да. Браво! Закриваем пънчетата, да? Най-малко заради другите габари. Да не ги... Защото, да, като видя, че има пънчета и ще гледат повече. Опа, и тук има една малка. И тук има една голяма. Ау, още една. Намери ли? Да. Татко? Там. Добре, бе, там отивам. Чакай аз. Не го бъди да бъде. Не се така сега. Аз гледам къде е спасвам. Това е много важно. Направо бяхме се отказали. Да, за нея ти казвах. Тук има още една. Еле, и тук има още една. Оле, Има дигени, бе. тихо, никой да не чуе. Гъбите и гаварите. Трябва да купувам бира, бе. Яво реши да почерпи за цветница и виж какво става. Да. Опиничка. Оп, там още една-две. Чакай да те видя. Добре. Леле, намерихме смрачкули. Първите ни за сезона.
Давай, тук. Докато нямаше, изведнъж се хвърляха. Гледай. Чудесно. Опа. 3 броя за героя. Намирате ли? Вон. Ето. Бух един вулкан в Сварилото. Как сварение ли? Да, сварени, просварено празене, с бульона барабар. И с Богова покеде. Водите ги направих като вид. Явка? Направи си шкембе чорба от тези. По-хубава от кладница, да. Трябва да видя рецепта. Козу бъде. Тъй се казва баба. Много трудно се забелязват. Никъде. Да. Я, покажи. Аха. Колко? Чак клокнала. Анте. Хубаво, прясно зъба. Аз съм във възторг. Явка, как си ти? Днешния улов е, аз не се надявах на толкова. И Разнообразен. аз се надявах, ама преди да дойдем. То разнообразен. Като дойдохме, малко бях отчаян. Но благодарение на някои други гъби. Но тъй става работа, де? Бериш, викат, намериш, други си бериш, всяки. Това е резултата от днешната разходка в гората. Намерихме достатъчно гъби да хапнем. Ще има за различни ястия. Тази и тази са еленовите гъби. Тези са сивите горски припънки. А тук има мастилена копринка.
тази мастилената копринка. Ще правиш ли видео, как ги панираш? Не. И така. Приключихме добре. Записвайте се за канала ми, харесвайте го и оставете някой коментар. Благодаря ви. До нови срещи.